Днес сме в село Табан, за да измерим качеството на въздуха в къща, която се отоплява на дърва с печка, която е от скандинавски тип. Тя отговаря на екодизайн директивата и също така е с коефициент на полезно действие около 81% и е около 9 кВт. Скандинавският дизайн печки са направени така, че да може да се заради голямо количество гориво, съответно да не се отваря често вратичката и да има много емисии в помещението. Те са дълбоки. Също така има вътре една преграда, която кара въздуха да циркулира и да прави по-пълно изгаряне. Отново горим дърва с ниска влажност, около 10-15%, което гарантира повече топлина и по-малко замърсяване. Днес ще покажем едно зареждане на печката за запалване, което не е толкова популярно в България, но всъщност е по-добрия вариант и е по-чистия и по-ефективен за разпалване. И при него започваме с едни средно дебели дървета. Сега ще ви ги покажа. Нещо от този тип. Пак използваме сухи дърва. Те са, измерихме ги, между 11 и 14% влажност съдържат. Те се нареждат на дъното на печката. Подреждам ги успоредно. Не преплитам дърветата, както по някой път зареждаме на колипка или нещо подобно. Тук ги слагаме успоредно едно на друго, така че все пак между тях да остава разстояние да взимат въздух. След като сме наредили малко по-дебелите дървета, идват ред на по-тънките, т.е. точно обратно на това, което сме свикнали да правим традиционно в България. Ще сложим хартията, която в случая сме подготвили малко тънка хартия, която да започне, кора от яйца. И сега ще направя нещо. Ще сложа малко биоетанол. Може да използвате спирт, който не е вреден за горене, а ще ни помогне в началото да тръгне добре пламъка и да има възможно най-малко емисии. Тоест, така правим едно запалване, което е, надяваме се, възможно най-чисто. Слагаме така хартиите, че да можем да сложим малко от тънките дървета и върху него, за да могат да се захванат, тези тънки дръвчета, които да са първите, които ще се запалят и постепенно ще разпалват тези отдолу. В момента измерваме фоновото замърсяване в помещението, за да може да сравним стойностите преди да запалим печката и след като запалим печката. Използваме два уреда Dust Track, с който мерим маса на кубичен сантиметър фини прахови частици, различни фракции на фини прахови частици, и Pit Track, с който мерим бройка фини прахови частици, и то най-фините ултрафини прахови частици. След като сме подредили печката, е време да я запалим, като палим хартията, която напоихме с малко алкохол. Притваряме вратичката. В началото ще оставим съвсем малко, за да дърпа повече въздух, да се разпали добре хартията. Клапите на печката са отворени на максимум, за да може печката да дърпа възможно най-много въздух, за да гори възможно най-силно. След като около минута е дърпала хубаво въздух, затваряме печката, клапите продължават да са отворени на макс. Минаха почти 2 часа откакто запалихме печката. Изчакахме момента, в който пламък вече няма, току-що приключи пламъка, за да може като отворим да излезе възможно най-малко дим и да заредим следващите дърва. Отваряме леко вратичката, плавно,
няма пламък. Ще сложим 4-5 дървета и отваряме клапата максимално, за да може да се разгорят добре дървата. Сега ще направим едно зареждане на дърва, този път с пламък в печката, за да видим има ли разлика. Аз видимо усещам по лицето си и по носа си, че има разлика. Отваряме отново вратичката на мак, за да се разгорят. Виждате резултатите от измерването, като на горната графика сме представили данните за ултрафини частици, на долната за фини прахови частици 2,5 и 10. Това, което прави впечатление е, че внимателното разпалване, което направихме и внимателното добавяне на гориво дават резултат, особено ако сравним с графиките на други места, където мерихме. Виждате, че въпреки, че има покачване в началото, стойностите стоят под тези, които Световната здравна организация намира за високи, 24-часови стойности. При зареждането на дървата, въпреки това, за малко те се качват, после пак спадат и пак се качват. Осредената стойност, която измерихме на ултрафини частици, е под тази, която Световната здравна организация намира за високи, средночасови стойности. И близо до това, което намира за среднодневни. Тоест, вероятно, ако мерихме цял ден, стойностите щяха да са много близко и до тези, които или леко над тези, които Световната здравна организация намира за нездравословни. По отношение на фини прахови частици 2,5 и 10, въпреки внимателното разпалване, въпреки внимателното подаване на дърва, виждаме, че отново стойностите са над тези, които Световната здравна организация препоръчва като норми. Тук виждате тези за фини прахови частици за 24-часова норма, а тук виждате за фини прахови частици 10-24-часова норма. Най-вероятно, ако бяхме измерили 24 часа, щяхме да сме над тези стойности, както виждате от графиката. И като заключение може да кажем, че по-доброто разпалване и по-доброто подаване на дърва, оперирането въобще на уреда дава резултат, но въпреки това домакинството живее в нездравословна среда.